Здравейте! Вие сте с Money Fashion Guide по Box TV в Paradise Center. Намираме се пред магазин BCBG Max Azria и продължаваме нашата обиколка в търсенето на перфектната рокля за бала. Елате с мен! Здравейте! Търся си нещо за абитуренски бал. Какво може да ми предложите? Прекрасно. Червено. Колкото знам сега, червеното е много модерно. Какво друго може да ми предложите? Да, гърба много ми харесва. Да, това е нещо дълго. Прекрасно. Сега отивам към пробната, за да премеря най-страхотните рокли да си избера за мен. Елате да видим как ще стоят. Ако имате нужда от рокля за изпращане или бал, BCBG Max Azria е вашето място. Paradise Center. Fashion destination.